Жалък е. Не, не ста да... Чакай малко. Какво обичате? На това му викам аз уважение. Идеално. Някой тук май харесва шит. Ей, кой ви е декораторът? Ама това е превъзходно. Ау! Ей! Ей? Огнен цар. А? Огнен цар? Крайно време беше някой да признае моите качества. Нека има огън! Хей! Waka, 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 waka. Hamana, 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 hamana. Bing bong, bing, bing bong, bing, bing bong, bing bong, bing, bing bong, bing, bing bong. Видят момчетата! Това или е много хубаво, или е много лошо. О, не! Аз огнен цар! Защо убива огнен цар? 1000 години лошо джуджу за убиване на огнен цар. Свръх горещи скали от земните недра се надигат нагоре. Разтопяват леда, трупал се 1000 години. Напредниче вараса сте. Заедно ще решим този проблем. Решихме го. Жертваме огнен цар. Това не е напредничево, бе. Все е нещо. Хей? Огнен цар спря водата. Ела с нас. Он